малък коментар за срива в Cloudflare тая седмица, който доведе до глобално прекъсване на интернет на 18 ноември поради един конфигурационен файл в Cloudflare. Файлът в Bot Management, система за управление на ботове, се увеличил неочаквано от грешка в базата данни, надвишавайки лимита и причинявайки срив в прокси услугите. Засегнати са X, ChatGPT, Spotify, Discord, една трета от интернета горе-долу. Cloudflare е страхотна услуга, която те предпазва от DDoS атаки. Който иска да отиде в твоя сайт, трябва да мине през Cloudflare. Какво правят те? Обаче наистина твоя сайт става по-надежден, по-сигурен. И затова и толкова много бизнеси разчитат на тях. Имате ли коментар, колеги? Да живее Private Cloud, това ще стане от цялата работа. Добре. Имам коментар. На много фирми им се обадиха да й кажат не ви работи интернета, пък той всъщност беше Cloudflare виновен. Аз това мога само да коментирам. Така да, той предпазва сайтовете, клиентите да не ги видят. Смятам, че тази новина може да се използва. Нали сте виждали, когато обсъждаме AI, как хората казват, вие забравяте да мислите какво ще стане, ако AI спре. AI, за да спре, интернетът трябва да спре. Интернетът като спре, живота спира. Виждате, нали? Никой няма да го търпи за дълго време. Пък има още по-мрачни сценарии. Какво ще стане, ако токът спре? Ако токът спре, отново цивилизацията и животът спира. Нали, тези сценарии изглеждат лесни да ги кажеш, ама на практика няма да се случват толкова често за толкова дълго. Така е, Калояне, обаче тая година, това е вече третия мащабен срив. Аз не помня други години с такива размери на сриване на интернет. Ти помниш ли? Това е сигнал на пазара, че Cloudflare са монополисти. Имат нужда от още играчи. Прав си. Всеки да си решава какво и как да използва според качеството на услугите, които предлагат и цените, които искат. Добре. Аз обаче, поне работата ми е да се заяждам и не само, аз го обичам, правя го за кеф. Архитектурата на load balancing, дори вътре в една компания, работи на принципа на конкуренция. Ако е даден сървър на Cloudflare или на Amazon не може да ти поеме товара, той прехвърля към друг, който е в друга сграда, не просто в друг компютър, който може да е на друг континент. Тоест, макар и вътре в Cloudflare, ти си напълно прав, че трябва да имат конкуренти, че е ужасно, че нямат конкурент, но архитектурата на мрежовата архитектура и балансирането на товара вече работят на принципа на конкуренцията. Само като забележка, няма нужда да се съгласяваш или да се караме. Проблемът е на друго място въобще. Проблемът е в софтуера за менажиране. То оттам идват нещата, защото те искат да обработват, както те се изразяват, нали, цели как беше, то е по-скоро свързано с самолетите, цели флотили от самолети, нали, от сървъри искат да управляват с едно натискане на клавиш. С едно натискане на клавиш мога да стигнеш точно до това нещо. Когато просто самия софтуер се пише по начин, по който не се предпазва от такива грешки. Не може да види, че нещо се е сринало, да се върне веднага на предишна версия. В смисъл това, цялата автоматизация към връщането към работещ вариант я няма. Когато Cloudflare се сринаха, Down Detector също се срина, казва дядо Йоцо. Чест им прави обаче, добавя той, че си признаха, че те са омазали нещата. Е възможно, казва Сашо, и е прав. В крайна сметка те това продават, затова е клауд. Така, прав си, тяхната услуга се срина с много тежки последствия. Comet AI браузър с изкуствен интелект на Perplexity има скрито API, приложен програмен интерфейс, който позволява на вградените разширения да изпълняват команди на устройството, на компютъра, на лаптопа. Открито е от SquareX и може да доведе до контрол над macOS. Дончо ще каже не. Много ми харесва тази новина. Не е възможно. Много ми харесва. Може. И е много приятен. Сега аз съм тук по-скоро си мисля, че не толкова да
открито API е бъг в един от API-те, които имат, може да доведе до тая работа, но това е много приятен начин да ти инсталират malware, докато си, нали, гледаш новините, примерно днес. Аз ползвам Comet, надявам се скоро това чудо да го запушат, защото хич не е приятно. Ама това е проблема с всичките тези браузър-бейст приложения въобще навсякъде, защото всички използват Chrome. В Chrome има толкова Google апита вградени, иначе има Ungoogle от Chrome, който изглежда по съвсем различен начин и там буквално смисъл някои от услугите на Google дори не се отварят. Защото браузъра не се портва обратната. Имам ли говориш или това е нещо друго? Не, за Ungoogle от Chrome. Това въобще е отделна като версия Chrome, на Chrome, някаква подобна дистрибуция. Която е изцяло версия на Chrome, която са премахнати всичките тия апита. И въпросът е такъв, че те си бухат толкова много неща и изкарват толкова много версии в рамките на един месец, поне 2 минимум, че то става абсурдно за поддръжка. И един като изгърми, гърмат всички, което не беше така с начина, по който се пише десктоп софтуер преди. Въпросът е, че защо го има това API, нали? Едва ли някой го е сложил, за да шпионира и да прави, имал някакви такива злобни покварени планове. По-скоро от глупост. Абсолютно. Нали? Какво толкова може да стане? Ще сложим API, ще ни върши работа, сега той, че може да се експлойтне, може да набухат някакви неща през него. То на нас няма да се случи. Нали? В седмицата, в която Cloudflare е долу. И след това пада Cloudflare. Да. Така че, нали, не е приятно, но в тази ситуация не може да го дадем на злонамереност според мене. Ами е пак пример за... някои хора казват, че това Чингис Хан го е казал. Как беше? Тежките времена раждат силни хора, силните хора раждат слаби хора, слабите хора. Нещо беше после. Търси пенче текста на песните, че го забравихме. Ама горе-долу, нали... Слабите хора правят дупка в апито на Cloud. Така, нали, на английски е stability breeds instability, което сега да ме замерят хората с тълковния речник, но не знам как се превежда на български. И в тази ситуация е по същия начин. Ние искаме да се движим бързо, сега ще щупим тук-там някакви неща, нали, браузъра излезе, писаха на новините, хората го ползват. Това, че сега не е запушено, тече, нали, бута масло, както казват, нали, от време на време. Драмите на програмистите, а драмата на водещия на един подкаст е това, че хората не цъкат където трябва, и за това ще ви припомня сега, позволете ми, когато кликате subscribe, виждате ли, че има една камбанка, трябва да кликнете на нея да му се не види и да изберете не знам за вас. Извинявайте, че ви го повтарям, може би ви досаждам. Аз го научих това едва тая седмица. И кой знае колко от тия 11 000 абоната никога не са го знаели. Затова си позволявам да образовам народа. Трябва да кликнете върху All и тогава ще получавате известие, когато започва брой на микрофон и мишка или когато пусна някакво парче. Чай сега да се разабонирам, защото той канал дори не го знам какъв е. Тук... Да използвам, извинявай само, че съвсем накратко да използвам момента за още малко реклама. Имаме страница във Facebook, където Светлио и дядо Йоцо, мисля, и още няколко хора са доста активни, пускат интересни новини. В предаването на ограничение от времето не може да обсъдим всичко, но ако сте любопитни, искате да научите повече за самолети, за авиация, за техника, за стари машини, ретрокомпютинг, всички тези екзотични неща, които Светлио споделя в общия чат, имате шанс да ги видите, ако отидете във Facebook групата на микрофоничка. Верно е, на Светлио и на Йоцо и на другите от групата постовете наистина си заслужават.